Инициатива за създаване на Българска православна църква стартира в Атланта. Храмът ще носи името на свети Николай Чудотворец. Десетки вярващи българи от общността се събраха, за да обсъдят първите стъпки по изграждането на духовната обител. Божана Димитрова разказва за тях. От години българите в Атланта мечтаят за своя църква. Място, което да ги обедини духовно, където да чуят служба на родния си език. Близо 500 души се подписаха под искането за изграждане на храм в организираната тук подписка. Именно тази мечта води Жанета Ганева, жената, чиято е идеята за възраждането на инициативата. Вярва, че с общи усилия храмът ще бъде съграден и ще се превърне в духовен пристан за общността. Да се обичаме и почитаме повече помежду си и да вървим по пътя, по който трябва да вървим. Не да вървим в различни посоки, защото е много унизително само българите в Атланта да няма църква. Българите в Атланта, всеки един, заслужаваме да имаме българска църква. В момента сънародниците ни в Атланта нямат свой храм, затова посещават службите на другите православни тук. Тук в Гръцката църква хиляди българи идват, за да отпразнуват православните християнски празници, да кръстят децата си и да се венчаят. Стоя Стоянова наскоро избра именно тук да кръсти своите деца. Аз избрах тази църква с децата ми, да кръстя децата ми, защото посещаваме църквата всеки велик ден и свещеника, главният свещеник винаги казва Христос Воскресе на български, не само на български, на много езици. Но бях впечатлена от факта, че той споменава и на български език и винаги цялата настръква много се вълнувам на всеки велик ден. Стела е категорична, че българите в Атланта имат нужда от своя църква и призовава. Да се обединим и да поставим началото, кой с каквото може, дали доброволци, дали с финансови средства, кой с каквото желая, да даде по нещо от себе си, духовно или материално. И да поставим основите на нова българска църква в Атланта. Вече стартира и кампания за набиране на средства за изграждането на храма. Кутии ще бъдат поставени в българския магазин, както и по време на фестивала през август. Скоро ще могат да се даряват средства и онлайн. Църквата вече има и първите си икони. Забияйте новините от Атланта. Аз съм Божана Димитрова.